Всъщност как стана? Баба ми, всъщност, чиято духовна линия съм наследила, но тя не го знае. Аз вече го знам, защото от тази гледна точка виждам аури и знам каква е нейната. Баба ми почина преди, може би, вече колко станаха, 7-8 години. Не мога да се сетя точно, или 10 вече може да са. И тогава, че аз съм била на 25-26, толкова 10 години. Тя почина и аз бях толкова... Изпитвах някаква нужда да изразя чувството, което изпитвах от загубата на този човек, защото аз с нея имах много силна връзка. Без да мога да го обясня, просто с нея се разбирах така. Така както примерно с родителите не съм се разбирала. И всъщност решихме да направим една песен. Аз тогава трябваше да ходя за Сочи, за един конкурс Нова вълна на български, който просто не искам да се сещам за него, защото ми беше много неприятно самото преживяване там, но да не се отплесвам. И написах един текст. Имам една песен, нарича се Живот. Текстът всъщност е свързан с нея, с баба ми, но по-скоро е насочен към хората, които губим в живота си. И трябваше да снимам клипа на тази песен в един изоставен строеж на селото, където баба ми живееше. Кръвеник, село Кръвеник. Не случайно се казва Кръвеник, защото оттам е тръгнало Априлското въстание. Връх Бабан. Тоест не случайно се казва Кръвеник, защото се е ляло много кръв тогава. Няма да е случайно, нали ме разбирате? Така, няма нищо случайно в този живот. И аз там има един изоставен строеж. И винаги много ме е влечало да ходя там, защото мисля, че може да има духове. То от малка си ме дърпа. Да. И в крайна сметка отидохме да снимаме този клип с Георги Жоро Манолов, който е фотограф на шоуто и е кръстник на нашото дете с Венко. Така, но преди да отидем да снимам клипа, аз съм решила да съм в готически стил. Много тъмен грим, с едни гривни, с едни гердани по мене, много. И ми трябваше да намеря тези аксесуари от някъде. И аз и Поли, която ти познаваш, дъщерята на Венко, тогава се разхождахме до НДК, Кравая, дето му викаха преди. Сега е Патриарха. Нали? Точно там, където има един магазин за много плотове. Сигурно го знаят повечето хора, Патриарха. И там отиваме в този магазин за плотове. Той се вижда точно на кръстовището пред НДК. И влизаме двете и аз казвам на магазинера, много ми трябват едни такива каишки с медальони и ми трябват едни конкретни копчета. И той каза, вижте сега, в този магазин, където сте вие в момента, при мен няма такива неща. Има такива неща. Е тук надолу по улицата на Ангел Кънчев, надолу ще видите, там има такъв магазин, има всичко, което ви трябва. И аз казах, добре, и той, нали разбрахте, тук няма. Има долу. Каза ми го 5 пъти. Имам чувство, че някой му беше навил с пружина да ми говори и да ми каже как аз трябва да отида там на Ангел Кънчев в другия магазин. Аз казах, добре, спокойно. Нали разбрахте? И чак с такъв апломб накрая ми говореше, че аз викам на Поли, това нещо не е наред, нали? Той човек нещо му стане. И аз не знам. Викам, добре, разбрах, ще отида там. Пресичаме пътя и аз викам, как се казваш, тази улица, де трябваше да отидем? На Поли и казвам, къде беше тая улица? И след малко, както си стоим с Поли на кръстопътя, и аз бях готова да се откажа, и спира една жена при нас, обръща се към мен и ми казва, Ангел Кънчев ли търсите? И аз само поглеждах с Поли и си казах, тук става нещо. А аз вече съм свикнала на тия неща, защото много пъти са ми се случвали такива работи и знам, че нещо става, което трябва да го знам. И аз казах ми да. Там надолу по улицата ще видите първата пряка вляво, преди пряката има едно малко магазинче с табелка, копчета. И аз бях в шок в този момент. Викам, какво става? Какво става? Имам чувство, че някакви канали течаха. Викам, Поли, айде да ходим, нали? Тръгнахме натам и стигам до мястото. И наистина, буквално пред мен никога и никой не може да предположи, че това е магазин, камо ли за копчета. То прилича на един трафопост. И точно като табелка за високо напрежение пише копчета.
Аз никога под никаква форма не бих познала, че това е магазин. Една метална врата, без да има стъкло. Отварям я плахо, влизам вътре, то е едно тясно помещение с едни високи стени, цялото в най-различни всевъзможни неща, които биха ми свършили работа от всякъде. И вътре две жени. Едната в ляво по-намусена и по-преценяваща, другата в дясно по-отворена, усмихната, приказлива и така. И аз питам, имате ли това, имате ли това, имаме. И имаше всичко, даже и в повече си взех. И в следващия момент приказливата казва на мълчаливата: "Що не ми направиш един хороскоп да видят какво се случва с тях?" И тя казва: не. И аз казвам: "Моля ви се, направете ми, аз обожавам такива работи." В този момент ми звънна телефона и аз излязох да говоря. После като се върнах, те вече правиха на мен. И Поли ми казва: "Тук ти направиха, казаха, че си от последните поколения, дето са родени децата Индиго." Викам: "Какво пък е това? Какво е това дете Индиго?" Аз за първ път чувам такова нещо, аз дори не съм чувала досега. Викам: "Добре, хубаво." И ми каза: "Тук ще имаш силен период, това. Това беше." Излизаме и ходим. Викам: "Поли, какво е това? Ти чувала ли си за тия деца Индиго?" Тя каза: "Да, тия дето там имат свръхспособности." Викам: Аз съм толкова задръстена. Аз съм толкова зле. Винаги съм била супер комплексирана. Какви способности, какви 5 лева? Аз съм на 20 кусур години голяма жена, вече станала способности. Добре, обаче тази мисъл не спря да ме чува. Ръка, какви са тя? Какво пък могат да правят тия деца Индиго сега? Може да летиш ли? Какво правят? Ти взех да чета в интернет, да видя какви пък толкова способности имат тези хора. И почна сега да виждат аури, да виждат болести, да виждат не знам какво. 300 неща ми излязоха. Викам: "Бе, те са побъркали, аз нищо такова не мога да правя. Нещо, сигурно са объркали тия жени." И както си седя един път с Венко в колата, пътувахме за някъде, не помня къде. И аз си викам: "Я да видим сега, да си представя кой какъв цвят може да е." И си представих сега: Венко е такъв, майка ми е такава. Еди кой си, 5 човека ги наредих. Викам: "Дай да видим сега дали има тълкуване в интернет на тия цветове." И влизам и ми падна ченето, защото аз това, което прочетох за тия хора, беше едно към едно с техните характери. И аз всъщност тогава разбрах, че винаги съм можела, но не съм знаела, че мога да ги виждам тия цветове. Как каза на Венко, като разбра, че може да го правиш? Защото е много странно някой известно време да сте заедно, но кажеш 10 години след като сте били заедно: "Ти знаеш, че аз мога да правя това." И той беше с мен, когато аз всъщност открих, че виждам цветове, защото ние бяхме заедно в първия път, когато му споменах, че сме били с Поли еди къде си и какво се е случило и така нататък, той абсолютно го отмина се едно някаква измишлотина. Да. Както и аз, между другото, защото аз не вярвах в това, но пак казвам, чувъркаше ме, исках да видя какво става, защото мен винаги са ми привличали тия теми. Но съм израснала по начин, по който ми се е обяснявало как няма такива неща. Както много хора. Да. И дори да съм обяснявала на баба ми как дядо е в рая и така нататък, те са ми казвали такива работи: няма. И в един момент просто спираш. Аз даже бях изгубила цел. Малко безцелно живях в един момент. Особено там по времето на Music Idol. След като спечелих и се чувствах се, но не знаех защо съм тука. Говоря, буквално не зная защо живея. Аз нямах представа. Толкова беше странно. Бях спечелила формата. Бях стигнала един много висок връх за времето си, защото това беше първия формат на времето Music Idol и имаше жестока гледаемост тогава. Да. Ние бяхме на върха, буквално ни носеха на облаци там участниците тогава. И аз се чувствах се, но нямам почва под краката си. Не знаех какво ми се случва. Викам: "Добре, имам всичко и нищо не можеше да ме зарадва така в един момент." Това е, защото трябваше да разбера това, което знам сега. Даже в началото се чувствах доста странно, защото си казвах: "Добре, какво да правя с това?" В смисъл, дадено ми е, какво да го правя това нещо. Трябва да го ползваш по някакъв начин. И да, но нали се сещаш страха от това, че ще помислят за луд, колко е силен? Да. В момента, в който го осъзнаеш. Вече не ми пука, защото, пак казах, аз знам коя съм, знам какво мога и
това, че някой примерно може да не го разбере, си е лично негово право и негов избор. И хората обикновено са на различен етап на развитие в историята на душата си, айде така да го кажа, защото ние се прераждаме в различни тела и т.н.